какво носите и защо го носите. Подозирам, но кажете го на зрителите. Носим номенклатурни медали от Япония. Носим номенклатурните медали, така наречени Борислав Константинов, които сме спечелили за вариетето, което нашата художествена гимнастика прави в продължение на 10 години. Сега точно повода защо сме тук, за гимнастиката се казаха много неща. Голяма част от тях са наистина, да не кажа, глупости. Но все едно, ние така, как да ви кажем, не смятахме, че трябва да се принизяваме на нивото на авторите на всички тези клевети и не смятахме, че трябваше да отговаряме на абсолютно всички клевети. Но когато вече прочетохме статията на Борислав Константинов във вестник Старт, в която бяхме обявени за вариететни актриси и обвинени в това, че сме били предоставени на бившото, така предоставени едва ли не като метреси на бившото партийно ръководство, вече мисля, че това прехвърля всякакви граници, всякакво чувство за мярка и ние сме длъжни просто така да отреагираме на тези обвинения. Какво значи конюнктурни медали? Как сте ги получавали тези медали? И на мен е много трудно точно това да си обясня и точно за това ми беше толкова болно, че дори не успях да прочита статията до края. Аз още като видях заглавието на статията, без да знам за какво става въпрос, веднага така отреагирах какво значи номенклатурен медал. Въобще ми се струва, че автора е употребил това прилагателно само защото днес е модерно пред всичко да се слага номенклатурни медали, номенклатурни постижения. Аз не знам дали има човек реално разсъждаващ, трезво разсъждаващ, който да смята, че наистина в спорта може да има номенклатурно постижение. Какво значи това? Възможно ли е, ако примерно Стефка Костадинова не може да скача 2,7 м, тя да ги скочи? Затова, защото възможно ли е с номенклатурата е възложила да ги скочи? Да, възможно ли е с укази, с постановления, с ходатайства да се постигне каквото и да било в спорта? Мисля, че спорт е една от малкото области, в която точно тези неща не важат. По тази логика аз смятам, че е абсурдно това определение номенклатурни медали. Защото постиженията в спорта не могат да бъдат номенклатурни. Ако беше така, мисля, че не Стефка Костадинова, а други хора щяха преди нея да скочат отдавна 2,7 м и да имат други големи постижения в спорта. Вие сте обидени. От кое? От това, което се пише, или от начина, по който сте получавали медалите, или от това, че тези медали са обезценени във вашите очи, или те продължават да бъдат толкова? Аз мисля, че ако бяха обезценени, нямаше да ги брешете. Ако бяха ценни. Ние сме обидени първо от това, че се опитва наистина да се този журналист Борислав Константинов, за който аз искрено се надявам, че който не изразява, надявам се, не изразява мнението на българския народ. Но все едно, той го формира. Аз предлагам да не се занимаваме с името, а с отношението, което е проявено към вас. Направен е опит да се обезценят и да се обезмислят постиженията и специално на художествената гимнастика. Не само да се обезмислят, но и да се изкара, че ние един вид сме едно вариете подвижно, да се изместят целите, които ние винаги сме преследвали и които идеалите, за които сме играли. Тоест да се поднесат нещата от другата страна. Тук искам само да цитирам едно нещо в статията. Едва ли е изненада, че в резултат са подарявани, в резултат на това, че ние сме един правителствен спорт, който е под крилото на партията, си е живял много добре. Едва ли е изненада, че в резултат на това са подарявани леки коли, че премии са вървели по други ведомости, че сумите никак не са малки, а почестите далеч са надвишавали полагащите се за спортна победа, успех и медал. Искам да кажа, че всички тези медали, това са медали от световни европейски първенства. Като се започна 80-та година, 8 златни медала за България, спечелени от Иляна Раева и от мене на европейско първенство. 81-та година, аз сега тук не мога да ги изрова всичките откупа, но все едно това е медал от Лос-Анджелис, една година на предолимпийския турнир, даден от Международната федерация по художествена гимнастика. Искам да кажа, че всички тези медали са ни дадени от Международната федерация по художествена гимнастика. Там са съдействали международни съдийки, не са съдействали хора на правителството, за да може да се каже, че едва ли не тези са ни на номенклатурата, за да се каже, че тези медали са ни подарявани. Едва ли наистина, с каквито и да било укази, Тодор Живков е можел да накара тези международни съдийки на едно световно първенство да ни вдигнат оценка 10, да ни дадат златния медал.
от Франция, от Съединените щати, от Япония, от цяла Европа, просто да не изрежем отделните страни, сме получавали тези златни медали, вдигал се български флаг, признание, световно признание, защото искам да кажа, че художествената гимнастика вече се налага по целия свят, че тя беше включена в програмата и на Олимпийските игри и все повече и повече страни искат да развиват този спорт. А ние сега се сещаме да обсъждаме въпроса дали художествената гимнастика изобщо трябва да съществува като спорт. Прави се изказване, че тя изобщо не може да се сравнява с спортове като лека атлетика. Разбира се, сигурно леката атлетика има много повече и привърженици, и по-популярна, просто защото съществува далеч преди художествената гимнастика, но не съм съгласна, че трябва по този начин да се омаловажават успехите и то успехи постигнати единствено с труд, с много труд. Това е вече доста банално да го повтарям. И също така не съм съгласна и с тона на статията. Добре, Дренка, ще я спосъща. Това за труда сме го чували много пъти до сега. Искам да ви питам, как си представяте, че ще гледате на цялата тези история след 10 години? Дали тогава ще мислите, че спорта може да носи радост и може да носи огорчение, това е едно от огорчението, че нещата се балансират? Аз винаги ще стигнете ли до някаква че... философия за изминатия път? До философия едва ли, но напоследък много си мисля това, че един народ, независимо от каква система е тъпкан, какво има по магазините му, има нужда и има право на самочувствие. И мисля, че именно спортистите, певците, поетите на една държава могат да го дадат това самочувствие, когато народа няма другото. И ние не бива да го омаловажаваме това, защото не мога да си представя един народ, за народното самочувствие. Аз мисля за вашето лично. Мисля, че той е засегнато. За мен специално тези медали са имали стойност тогава, когато съм слушала химна заради тях. Сега отдавна стоят забравени по шкафовете и събират прах. Вижте. Мисля, че ще има стойност това, което сме направили, ако наистина много хора мислят като Мария Александрова, която беше отговорила, една читателка на Вестник Стар, която беше отговорила на Борислав Константинов. След като прочетах нейното писмо до Вестник Стар, аз тогава разбрах, че може би наистина има хора, които ни обичат и това не е истина. Спомените избледняват все пак и паметта така милостиво отсява хубавото и лошото остава хубавото. Аз предполагам, че то ще остане и във вашето съзнание. Аз искам да кажа, че през всичките тези години, в които ние сме състезавали и сме печелили, нас са ни учили, Нешка, Робева и всички, които са били с нас, хората, са ни учили, че ние трябва да играеме, защото България има нужда от това да побеждава поне на спортното поле. Защото получавали сме хиляди писма от зрители, които са ни благодарили за това, че сме им върнали, че са ни доставили малко радост с това, че се е свирил българския химн, че са го слушали, че го е слушал цял свят. Ние винаги сме играли, това е било така основният мотив и това е било нещо, с което Нешка винаги е успявала да ни възвърне в такива кризисни моменти желанието да продължиме да играеме. Никой няма право да ни обвини, че ние сме правили всичко това с цел някакви материални облаги, с цел така всички ти обвинения, които са... С цел да получим толкова дъвкани вече лади. Да, да получим някакви така... да бъдем облагодетелствани. Първо, защото ние не сме били облагодетелствани. Това трябва да го знаят всички. И тази таблица, която беше публикувана в старт, с средствата отпуснати отдавна за всеки един спорт, не беше публикувана с цел ние да се противопоставиме на другите спортове, да се конфронтираме с тях или да ги обвиниме в нещо, а за да покажем на всички, че художествената гимнастика не се е ползвала с никакви привилегии, както се опитват да изкарат някои хора, че ние сме били поставени при равни условия за подготовка и възнаграждение, подчертавам и възнаграждение, а не сме получавали никакви странични награди, както пише другара Борислав Константинов. И аз държа това той да се аргументира защо го е написал. Къде са тия ведомости и тези пари, които ние сме били получавали извън законно регламентираните награди в БСФС. Ние не сме получили една стотинка извън това, което е по регламент в БСФС. Всеки може да отиде да провери колко се дава на златен медал от световно, от европейско. Условията, при които сме били поставени. Вера Маринова много говори за прекрасната база, която има художествената гимнастика. Художествената гимнастика в момента има една единствена сносна база. Това е базата на Левски Спартак, която поема целият национален отбор.
Отборите на Левски и Спартак отделно оставам, че няма къде да тренират. Тази зала е построена 85-та година, а нашите големи успехи започнаха в 80-та. Интересно къде сме тренирали и първа, и втора, и трета, и четвърта, и пета година, за да бъде декември месец открита тази зала, за която толкова много се говори, че била някакъв супер лукс, при който ние сме поставени. Дмитрий, мога ли да се намеся? Геворгян, извинявайте, че ви прекъсвам. По телефона се обади бившата състезателка Елизавет Колева, Така? която се присъединява горещо от сърце към казваното до тук от Диляни и Вили. Да. Благодаря. Ако позволи Дмитрий, понеже му поверих този разговор, правителствен спорт ли беше вашия? Да или не? Ами аз не знам какво не се го разбира разбирам под думата също. правителствен спорт. Ние Това е сме, упрекът. сега за всички тези медали аз мога да ви кажа. Аз лично имам 19 златни медала от световни, европейски, 11 сребърни. Няма да ви говоря за всички медали от турнири, които са над 400. Диляна има 2 абсолютни световни титли. Вице-европейска титла. Няма да ви говоря за големите турнири, които сме печелили по няколко пъти. Това няма да го изброявам. Бянка Панова, Иляна Раева, Елизабет Колева, Адриана Дунска. Сега, за всички тези медали, всички тези успехи, Диляна и аз сме така удостоени с званието Герой на социалистическия труд. Мисля, че не сме единствените спортисти, получили това звание и съвсем не съм съгласна, че всички тези награди, които са ни давани, са получени незаслужено, както пише тук, пак подчертавам. Почестите далеч са надвишавали полагащите се за спортна победа, успехи и медал. Разбирам. Обидени сте. Няма защо Мисля, на мен че ако да го другаря обяснявате. Борислав Константинов и всички, които го подкрепят, са имали нещо против наградите, дадени ни от това правителство, искам да кажа, че ние нямаме никаква вина, че нашите успехи съвпаднаха с този тоталитарен режим и това ни най-малко не бива да обесценява успехите като Да бяха успехи. писали тогава. Защо те не се противиха тогава? Защо не излязоха и да кажат, ето, ние не сме съгласни с тези зведения, а на момента ще си върнем всичките награди, които ни е дал и аз ги приемам тях не от лично от Тодор Живков, а ги приемам от българския народ. Но тогава всички ни поздравяха и ако ние сме едно вариете, то всички тези журналисти, които тогава пишеха колко ние заслужаваме тези медали, колко се радват и така нататък, са едни клакьори, може би, или правят един доста така неудачен театър. Така че както те ни обвиняват в вариете или той, хайде да не присъединяваме и други към него, надявам се, че няма други, то ние също може да ги обвиниме в един фалш, в едно лицемерие, защото всички те до един ни подкрепяха и пишеха какви ли не суперлативи за нас. И сега изведнъж видя той колко незаслужено ние сме получавали всичките тези награди. Добре, един абстрактен въпрос. Нещо... Защо? Опитвам се да изробя нещо подобно в миналото. Знаете ли, че едно време спортовете се деляха на буржуазни и небуржуазни. Тоест, сега има правителствени и неправителствени. Тогава по класов признак глупостите винаги са съществували. Вие не се натъквате на нещо съвсем ново. Ако това може да ви успокои. Абстрактен въпрос. Защо има стремеж всички да бъдат изцапани? Ами сега е такова време, нали, на демокрация, в което наред с всички положителни явления, така, за съжаление, се дава възможност и на така бездарните, на кадърните да оправдават своето бездарие с тази система с тази тоталитарна система и е модерно всеки да плюе всеки, защото така всички като сме изцапани, по-малко се личи тези, които наистина са изцапани. И понеже сега е модерно да се тези, които най-много плюят, са най-изцапани. Да, затова дай да плюеме по всичко, ама няма основание. Ние да се наплюеме всички, така да се окараме, за да не се вижда кой е действително окален и кой не е. И това е най-жалкото наистина, че много хора сега тръгват да оправдават своето бездарие с тази система на тоталитаризма. И аз бях истински потресна, когато хора от ръководството на БСФС, които явно винаги са били точно номенклатурни кадри, които никога не са изпълнявали задълженията, така, които трябвало да изпълняват на тези постове, сега обявяват Нешка Робева едва ли не за номенклатурен кадър и казват, ти си била лидер при Живков, ти не можеш да бъдеш лидер и сега. Аз искам, ако има възможност да кажа 2 думи за този прословут конфликт, за който Борислав Константинов така компетентно говори. Да кажа истинската причина всъщност защо се получи този конфликт. Той беше абсолютно инсцениран пак от това правителство. И ето тук може вече да се види, че ние не сме били под крилцето на правителството, защото точно това правителство предизвика този конфликт в нашия спорт. И защо ще кажа с 2 думи? Режим. Така, добре, режим, да, съжалявам. С 2 думи ще кажа защо.
Дълги години на този режим му беше прекалено така добре да се кичи с успехите на спорта, включително и с нашите успехи, и да казва, ето вижте ние какви големи постижения имаме при нашето ръководство. В един момент обаче Нешка Робева, която наистина така беше станала кумир за българския народ и която така има гражданска позиция по някои въпроси. И наистина в един момент, в който никой не смеше да каже нищо, тя решава да гласува против Народното събрание, включва се в един комитет за Русе и тогава Тодор Живков казва, че тази жена трябва да бъде ликвидирана. Единственият начин, по който те можеха да го направят, беше да я компрометират в нейната работа. Но понеже Нешка Робева беше прекалено силна и беше най-добрата, тя и сега е най-добрата треньорка в света, вие знаете как това става най-лесно. Да се внесе разцепление вътре в отбора и тогава вече поражението е неминуемо. Къде работи Борис Константинов? Борислав. Ами аз да ви кажа, за първи път чета името на този журналист. Той никога не е писал за художествена гимнастика. Мисля, че той изобщо няма понятие. Може и да е писал, но е писал хвалебствия със сигурност. Като спортен журналист. На мен лично не ми е известен като спортен журналист, но разбрах, че той е към работническо дело. И ако може само така да... Благодаря ви. Аз мисля, че е добре да приключим разговора. Ние разбрахме вашите чувства. Колко медала са тук? Не, това е абсурдно, не знам. Ама вие сериозно ли смятате да ги оставите тук? Ами не, нека... Аз имам така едно предложение, ако може само за последно. Понеже Борислав Константинов изказва мнението, че българският народ няма нужда от такъв род медали. Аз предлагам наистина така... Ако българският народ смята, че не му е нужна никаква художествена гимнастика, че нашите успехи са абсолютно излишни, че те са на бреме за нашата икономика, то нека моля наистина хората да напишат писма или по някакъв начин да уведомят за това нещо нашата федерация. Мога да ви кажа, че всички до една треньори, всички треньорки в момента до една имат абсолютната възможност да си намерят работа в чужбина, да не работим и за България, там ще бъдем много по-добре заплатени, отколкото сме тук. Ще живеем, може би, много по-спокойно и много по-оценен ще бъде нашия труд. Така че, ако наистина българския народ няма нужда от художествена гимнастика и от медалите ни, то ние на часа ще се откажем от нашата работа и повече няма да затормозяваме нито икономиката, нито съзнанието на хората с нашите номенклатурни медали и с вариетето.